Темата на Нова с Николай Василковски. В следващите минути ще пътуваме, ще се качим високо в планината и буквално ще си поиграем с облаците. Да, понякога да покориш един връх може да е изморително, но уверявам ви, всеки миг изтощение си струва. Да видиш България от покрива на Стара планина, например, е неповторимо усещане, което зарежда батериите в нашето забързано всекидневие. В България има 39 планини и всяка от тях предлага различен поглед към света отдолу. Всяка пази уникална природна красота. С тази разходка до най-прелесните върхове у нас ще се опитам да ви накарам да оставите автомобила и да хванете пътеките нагоре. С едно деликатно послание. Нека да потънем в красотата на планината, да усетим как топти нейното сърце и да я пазим като ценно съкровище. Величието на Пирин е несравнимо. Владенията на езическия бог Перун се издигат в облаците с десетки върхове над 2500 метра. Страховити урви, по които почти целогодишно белеят снежни петна, се спускат към бездънни пропасти, приютили приказно красиви езера. Това съкровище, изваяно от мощните земни сили, е една от най-старите планини в Европа. Тръгваме от Добринище към връх Безбог. Популярен маршрут, особено в топлата част на годината. Има алтернативи. Може да се вземе разстоянието и пешно за доста по-дълго време. С лифта се пътува около 30 минути. – 2400 метра над морето. В високата част на Пирин пред нас се разкрива впечатляващият алпийски пейзаж около Безбожкото езеро. На брега на Безбожкото езеро все още има следи от старата хижа, градена още през 60-те години на 20 век. Тъй като е построена точно на стръмния склон под връх Безбог, тя става жертва на лавина през 1971 година. Пътят нагоре е отъпкан и добре маркиран. От циркуса, където почиват кристалните води на езерото, започва стръмно изкачване, съвсем основателно наречено Душеватката. След този изморителен участък, пътеката потъва във високия клек и излиза пред главозамайваща панорама от двуххилядници. Изкачваме се до седловината между тях и продължаваме по пътеката, провираща се между клековете и пълзяща по камъните нагоре към кръста на Безбог. Какво да ви кажа, гледката от тук е наистина подобаващо, безбожно красива. В източна посока виждаме склоновете на Родопите, виждаме цялата долина на река Места. Ако се обърнем в западна посока, съответно пред нас са поредица върхове. Това е Полежан, който е така може би най-близо до нас. В далечината се вижда Джангал, острите заверени Джангал, както и връх Джано. С гъста, свежа зеленина там в далечния югоизток, Странджа крие мистерии, някои от които векове наред изумяват всеки дръзнал да надникне в сърцето на планината. Древни некрополи, таинствени светилища и митични пещери. Отбиваме се в северозападна посока от основния път към съседна Турция и търсим таинствения град на мъртвите. Пътеката към древния некропол пресича малко дере и пълзи по не особено високо възвишение в местността Пропада. Тишината тук наистина може да изплаши сам човек. Ето го, таинственият град на мъртвите, скрит дълбоко в полите на Странджа. Представете си, тук на този хълм има 40-50 могили, които по своята архитектура могат да се отнесат към тракийския период 2-3 век след Христа. Който събере смелост да обиколи гробниците, ще види и по-различни некрополи, определени като римски, заради начина по който са построени.
Съвсем близо до граничната бразда сред девствената Странджанска гора прозира живописна полянка, оградена от камъни, наподобяващи популярния мегалит Стоунхендж. Една от хипотезите е, че това всъщност е древен храм на Слънцето. Намерени са жертвеници, посветени на гръцкия бог Аполон, които към днешна дата са вградени в храмовете в Малко Търново. Високо над Мишкова нива се издига покривът на Странджа, връх Голямо градище. Преди върха обаче попадаме край слабо проучена пещера, обвита в мистерия. Мнозина вярват, че дълбоко в земните недра тук е погребана богинята на радостта и плодородието Бастет. Митичното божество от египетската митология е изобразявано с глава на котка и се е считало за покровител на бременните жени. Безспорно, мястото е заредено с голяма доза таинственост. Загадъчно скрит в гората, входът на пещерата е осеян с фигурки на котки, очевидно оставени от хората, убедени в историята за Бастет. От тук до върха ни делят 10 минути през гората. Пътеката излиза край изградена дървена платформа, от която погледът обхваща цялата прелест на планината. Ако човек иска да се похвали, че е покорил Странджа, ето това е мястото с едно малко уточнение. Връх Голямо градище със своите 710 метра надморска височина е най-високият връх в българската част на Странджа. Първенецът на тази планина е ето там, той се вижда в далечината. Връх Махияда на 1031 метра. Тишина и безвремие са обгърнали величествения връх Ботев и живописните северни склонове надолу към бездната на Джендема. Тръгваме към първенеца на Стара планина от курорта Априлци, сгушен в долината на река Видима. От хижа Плевен се вижда нашата крайна цел. Това е зеленото било на Стара планина и телевизионната кула. Освен, че гледката към северните стени на върха е величествена, неповторима, тук е място, където трябва да решим дали ще имаме силите да изкачим този връх. Върхът изглежда на една ръка разстояние, но пешеходният преход до него е поне 3-4 часа. Обгърнати от уханията на планински билки се движим нагоре по открит участък, който влиза сред последните горски масиви преди голия алпийски рай. Алтиметърът показва 1820 метра надморска височина. Очевидно вече сме в най-високата част на Стара планина. Пред нас се е ширнал резерват Северен Джендем и по-скоро тези невероятно красиви и непристъпни зъбери около него. Пред нас се открива поредното чудо в Троянско-Калоферския дял на Стара планина. С височина около 100 метра Дяволското пръскало е сред най-очарователните водопади у нас. В сухи периоди почти изчезва сред скалните зъбери. Когато има вода обаче, тази перла под най-високия връх е истинско зрелище. От тук нагоре до билото изкачването е наистина изтощително. И така, ето го покривът на Стара планина на 2376 метра. Виждате огромно полегато било, всъщност високопланинско пасище. Най-впечатляващият обект тук е телевизионната кула. Нейният силует е емблематичен за този връх и се вижда от стотици километри. След последните преустройства, кулата е висока 90 метра и пръска радио и телевизионен сигнал до над 70% от територията на страната. И въпреки, че цивилизацията отдавна го е покорила, покривът на Стара планина е магнетично място с 360 градусова панорама към всички краища на България. Ако все още не вярвате в магията на Балкана, при малко повече търпение на върха ще станете свидетел на поредното чудо. Стадо диви кози. Дори тук на 2376 метра ще видите как тези пъргави създания обхождат с поглед стръмните склонове. Надничат любопитно край всеки поток и показва, че именно те са истинските владетели на тази неземна красота.
О чудо, о картина! Това са думите, с които писателят Иван Вазов е увековечил планинската идилия около връх Ком, откъдето погледът спокойно може да обиколи поне половин България. Там в облаците на 2016 метра над морско равнище, застанал като страж над китното планинско градче Берковица, се извисява връх Ком, първенецът на Берковския старопланински дял. От старата хижа Ком, която се намира на около 1620 метра над морска височина, започва по-стръмната част от изкачването. Образно казано, от тук до билото на Стара планина включваме на първа бавна скорост. Точно там, където пътеката излиза на билото, в източна посока се издига връх Малък Ком. Продължаваме обаче на запад покрай неговия брат Среден Ком, а в далечината през цялото време следим крайната точка връх Ком. Ходенето е леко, само в края на пътеката има полегато изкачване, което се преодолява сравнително лесно. От тук окото вълно прегради не намира, казал го е не друг, разбира се, Иван Вазов. В случая обаче имаме уникална метеорологична ситуация, която изцяло гледката ни на север е скрита от облаци. Всъщност, зад тези облаци, които виждаме в северна посока, се крият град Монтана, язовир Огоста, връх Миджур в високата част на Стара планина. Ако погледнем в югоизточна посока, дори можем да видим как се белеят в далечината кобетата на Александър Невски. За минути пред нас се разиграва запомнящ се природен спектакъл. Изпаренията от горещата долина мощно се издигат, пъплейки по северния старопланински склон. Южният вятър ги завихря и ги подрежда пласт по пласт в по-тъмни гръмотевични облаци. Всичко това е ясен знак, че трябва бързо да намерим обратния път към Берковица, преди в планината да забушува поредната лятна буря. Отдалече връх Руи прилича на пирамида с колосални размери. Стръмните склонове красноречиво подсказват, че пътят до върха не е нито кратък, нито лесен. Към връх Руи има няколко популярни подхода, но този от село Зелени град се слави като най-предизвикателният. Разстоянието е само 5 км, но изкачването е изтощително. Първото предизвикателство по този маршрут вече е преодоляно. Това е той, величественият Шили камък или камик, както му казват хората наоколо. Височината на този великан от долината на река Зелениградска е главозамайваща. Мощната ерозия е оформила дълбоко и внушително ждрело, а неговият бял страж Шили камик се издига на около 200 метра над самата река. В северната стена на скалния масив човешки ръце са изваяли едно от чудесата на региона – пещерен храм, в който се влиза през живописна скална арка. Очарованието на това местенце е забелязано още от древните траки, а по-късно скалният комплекс е ползван и за християнски храм. Легенда свързва скалната църква с средновековието и цар Иван Шишман. Според друго предание, царица Теодора изградила църквата, когато научила, че любимият й Иван Александър залюбил друга жена. И двете легенди дават основание за името – Царева църква. И точно тази легенда е родила старо и любопитно предание, запазено в спомените на някои възрастни хора, а именно, че ако жена, чийто мъж е изневерил, преспи тук, в тази пещера, се вярва, че тя ще успее да върне своя любим. Непосредствено преди билото гората отстъпва пред обширни зелени ливади, изпъстрени с цветовете на планински цветя. Изморително изкачване, но всичко това си струваше. Само погледнете тук на българо-сръбската граница на 1706 метра над морско равнище. Сме на едно от онези места, които наистина те остават без думи. 2729 метра над морето в прегръдките на Рила. Символ на българския алпинизъм, връх Мальовица е привлекателен не само за амбициозните катерачи. Живописните долини, изполинските зъбери, кристалните езера и незабравимата панорамна гледка от птичи поглед. Това богатство е магнит за всеки влюбен в дивата красота на планината. От
От 1960 метра на тази надморска височина е хижа Мальовица, а ето този черен великан, това всъщност е върхът. От тук изглежда доста плашещо и доста далече. До върха е необходимо да преодолеем няколко тераси. На една от тях е издигнат камък, напомнящ за Иван Масларов, Байно, дългогодишен хижар на Мальовица и опитен алпинист. По-нагоре ще видим още едно емблематично за маршрута място, запечатало паметта на десетки български алпинисти, оставили живота си по планините. Алпийският пейзаж е оформен от древен ледник, довлякал огромни канари и пръснал наоколо характерните за ледниковите улеи морени. С напредването към покрива на планината пред нас блесват водите на еленините езера. Всъщност, първоначално виждаме само най-големия от трите водоема. Кристалната вода е прясно стопен сняг и лед от снежниците, някои от които почти целогодишно белеят по усойните склонове. Легендата разказва за 17-годишна девойка, която била продадена от самоковските чорбаджии на турски бей. Младата Елена обаче успяла да избяга и се присъединила към четата на Мальо войвода. Залюбила байрактаря, но загърбила любовта си, за да отмъсти на турския бей. Намерила го, застреляла го, била ранена и починала ето тук на брега на това езеро. Малко преди Елениното езеро и след него нагоре е най-предизвикателната отсечка от маршрута. За кратко време се преодолява около 300 метра височина. Веднъж покорили стръмнината обаче, пред нас се разкрива цялата прелесна Рила. Пред очите ни е Рилският манастир. Светата обител ярко белее сред зелената пелена в долината. Малко след това вече сме на самия връх, на ръба на 125-метровата почти отвесна стена към бездната. Ето това е да седнеш на покрива на Рила планина. Помните, преди малко в хижата ви показах онзи огромен скален черен великан. В момента сме на неговия покрив. В планината времето често поднася изненади. За минути облаците се подреждат в конфигурация за мощна гръмотевична буря. Времето рязко се влоши, има гръмотевична буря, но погледнете представителите на дивия свят. Много рядък шанс имаме да ги видим и то доста отблизо. Дивите кози са навсякъде, а свежото време ги е накарало да се покажат пред нас, нашествениците в тази очарователна дива планинска приказка.